ден! За кино ли сте? Моля? Илия Дерелиев се казвам. На кино Влайкова, като студент, тук съм прожектирал. Аз бях в последния клас на гимназията и ходех да прожектирам в едно село. Правях прожекция в събота вечерта и в неделя. И на сутринта вземах влака и пристигах в училище с 1 час закъснение, но класната ми знаеше и не ми пишеше неизвинени отсъствия. И целият ми живот от този период до като се пенсионирах се в областта на киното. Аз казвам Самет Комитев, в кинодейност се занимавам от 65-та година. В това кино работя някъде от към 95-6 година. Ние сме само двама, които едновременно си ги продаваме билетите и си ги пущаме, си ги късаме, следим за реда, пущаме филмите. В момента с кинолента останаха малко, значи за София са, като ви знам, аз 3 кина. Това сме ние, кино Влайкова, Дома на киното и Одеон, филмотечното кино. Реално кино Влайкова, то е дарение от една учителка Мария Влайкова, съпруга на Тодор Влайков, писателя големия. Нотариалният акт, доколкото ми е известно, не съм го виждал, е целта определена за кино. Този квартал е също тогава, но след този квартал е било празно. Мисля, че след Орловия мост нататък е било поляне. Значи киното почва да функционира някъде от февруари 26-та година. До ден днешен това кино не е спирало да работи. Независимо и през войната е минала, и през промените, които бяха, и много кина отпаднаха и ги закриха и ги разпродадоха, но ние успехме да оцелеем. Аз живея от много години тук в квартала и продължавам да идвам в кино Влайков, въпреки че е много старо и че вече не е така добре ремонтирано и добре изглеждащо и с много добра апаратура, звук и така нататък, но ми навява спомени на времето, когато имаше много киносалони и с удоволствие ходихме на кинопрожекции. Но лошото е, че ще дойде един момент, може би след година или две, и вече няма да се разпространява филма чрез филмовата лента. Тогава, каквото и да искаш, не можеш да задържиш старото положение, защото няма кой да те захрана с филмови копия. Така че киното и нашето, като всички останали, ще трябва да си смени физиономията. Аз като носител на спомени и така, на живота отминал, трябва да ви кажа, че мен също ме притеснява. Аз съм техническо лице и бих казал, че трябва да приемам всички неща като новости, защото те няма да се върнат старите неща. Развитието в живота и техниката е такова, че то върви винаги напред.